Здравейте всички, с вас отново е Петър Петров, като в днешния урок ще завържем, както се казва, двата края. Тоест, започнахме с регистрация на акаунт в Picasa Web. Сложихме една снимка. Вече получих едно запитване, защо трябва да се слагат снимките в някъде си, а не на нашия компютър. Отговорът е много прост, защото ако са във вашия компютър, просто човека, на който искате да изпратите тази картичка, която построихме, няма да има достъп и няма да му се покаже самата картинка. Така, това беше самия код, който написахме. Отворен с Google Chrome, пък и с който и да е браузър, изглежда ето по този начин. В днешния урок ще се научим, той ще ви покаже един от начините, по които можем да изпратим това писмо на наш приятел. Аз вече съм отворил тук 3 мои пощенски акаунта. Единия е в Libero Mail, другия е в abv.bg и третия е в mail.ru. Към момента писмата са ми, просто вижте последните. Най-отгоре, тук е само едно и тук нещо си. Искам да напиша писмо. Когато пишете писмо, натискате върху онова, което би трябвало да означава напиши писмо. Тук указваме кой искаме да го получи. Аз ще изпратя едно писмо на себе си. Ако писмото ви, ако искате да го изпратите на повече получатели, просто слагате запетайка и добавяте следващия получател. Нека да бъде това. И последния на mail.ru. Тук за какво се отнася? Нека да напишем честит рожден ден, например. Нека да сложим удивителни. Удивителните са нещо доста важно, привлича внимание. След това копираме с или подчертавайки с натискайки ляв клавиш на мишката и така маркираме целия текст, копираме го, десен клавиш копирай и след това заставаме с мишката ето върху това бяло поле. Тук, където обикновено въвеждаме нашия текст с нормални букви. Днеска няма да го направим по този начин. След като сме застанали, с десен бутон на мишката един път щракаме и от възможностите, които ни изкачат, избираме ето тази най-отдолу, което означава провери елемента, контролирай елемента или нещо такова. Кликаме един път с левия бутон на мишката и, както виждате, този елемент тук се отделя от другите. Натискаме един път върху него с ляв бутон, така че да се отдели с ето този цвят. Заставайки върху него, още един път десен бутон на мишката и от възможностите, които излизат,
се спираме на тази. При мен е на английски, означава редактирай с HTML. При вас може да бъде на някакъв друг език, но във всеки случай спирате се на място, където пише HTML. Кликате един път с левия бутон на мишката и този елемент се отделя от другите, ето с тази рамчица. Тук има един div, на който са му дадени разни свойства. Виждате къде завършва този div, той завършва ето тук. Може и да не е div, ще ви покажа по-късно, защото всяка пощенска кутия има различен редактор. Но при всички случаи има елемент, между който можете да вмъкнете кода, който сме копирали. С Enter го смъквам по-надолу, заставам между двата дива и с съчетанието Ctrl-V вмъквам вътре между тия два дива целият скрипт, който писахме. Ето това не се получи. Виждате тук нашия текст. Започва от тук, от този метатаг и свършва където свършва. Така, след това кликате някъде на празно поле. Може да бъде горе, ето тук на прозорчето, може тук, но в никакъв случай тук, където се показва ръчичка. Един път. След това затваряме ето от това кръстче, затваряме тази долна част, вече не ни трябва. И виждаме, че там където трябва да е текста на писмото, се е появила нашата картинка. Остава да я изпратим на ето тези трима получатели. В случая това изпращам сам на себе си. Тук ви казва, че съобщението е изпратено успешно. Нека да проверим. В пристигнала поща презареждам и виждаме това нещо, което писахме. Отварям, зарежда се и както виждате, човека от среща ще е получил нашата картичка, оригинална, индивидуална и надявам се така правеща впечатление. Нека да проверим и другите пощи. Влизам в abv.bg, презареждам и виждам същото писмо е пристигнало и тук. Отварям го и виждаме следното нещо. Тук текста го има, всичко го има, но без картинката. Защо? Тук ни казват, че графиките в съобщението са блокирани с оглед на вашата безопасност. Ако получателя ви има, да кажем, поща на ABV или на място, което не показва графични изображения, просто можете отгоре да добавите при изпращането, ето тук отгоре текст, например, Марийке, кликни да покажи графиките или нещо такова. Аз го правя и вече картинката излиза. Проверявам email.ru, презареждам. Така, тук не виждам писмото. Нека да опитам още веднъж. Тук не виждам писмото, но има още една възможност. Това е ето тук. Значи, ако едно писмо се стори на портала подозрително, т.е. ако имам символи разни там вътре, специални знаци, то го праща ето тук, в спам. Отварям спам почтата и виждам, че тук се е настанило нашето привет Марийке и така нататък. Отварям го. Тук също тук ни казва, че
е попаднало в папката спам, защото прилича на съобщения, които по-рано са били филтрирани от системата като спам. И тук ни казва, че картинките са заключени. Ако натиснем на покажи картинката, и ето, картинката се показва. Малко извън това, но няма значение. Тук ако вашия приятел се сблъска с подобно нещо, просто може да го декларира писмото и всички писма от този изпращач, т.е. от вас, като не спам. Това го има в всички пощенски портали. И вече виждаме, че тук ни казва, че е преместено в входящи съобщения и виждаме го настанено тук. А нека сега да се опитаме да изпратим същото писмо, но от abv.bg, например. Натискам напиши писмо, пиша до грешка. Беше това. Запетайка. Следващото нека да бъде до abv.bg и още едно до mail.ru. Така, темата пак тази. Правим същото нещо, но от друга пощенска кутия. Просто за да ви покажа вариантите, в които може да съществува това поле, в което обикновено пишем. Написам честития. Да не забравя удивителните. Тук слагаме една единица. Грешка. Слагаме нека да бъдат 3 единици, просто за да има разлика, да се отличава от предишното. Кликам с левия бутон на мишката в полето за текст. Десния бутон провери елемента. Избирам го с ляв бутон на мишката и попадам на този подчертания елемент. Кликам още веднъж върху него с ляв бутон и веднага с десен. Избирам редактирай с HTML и виждам, че това е просто body тяло, отворено и затворено. Между отвореното и затвореното поставям курсора и с съчетанието Ctrl-V вмъквам теста. Т.е. абсолютно същата операция, която направихме предния път, с тази разлика, само че тук е body, а там беше div някакъв. Кликам някъде, ето тук на празното поле, един път и след това го затварям. Както виждате, писмото е там, където трябва да бъде. Натискам изпрати, изпращане, писмото беше изпратено успешно. Отварям кутията с изпратени писма и виждам нашето честит рожден ден с 3 единици отзад. Отварям го. Абсолютно същото нещо с затворени графики. Покажи графиките и вече всичко се отразява. В libero.it пристигнала поща, презареждам, защото го нямаше и виждам съобщението се е появило. Отварям го,
отразява се великолепно. Нека да проверя и mail.ru. Така, вече се е появило, но не в спама. Защо? Защото на предното ние му казахме, че от този човек, от този имейл писмата не са спам. Отваряме го и виждаме, че вече се отразява и графиката. Така, скрипта т.е. кода, това нещо, което писахме в предния урок, ще бъде в описанието под видеото, т.е. там ще има линк, откъдето може всеки, който иска да го свали. Заедно с него направих и още един подобен код, само че разликата е тази. Тук има стил, използвал съм CSS. Това беше излишно, няма значение. Направих и още един подобен, само че без никакъв CSS, без никакъв JavaScript, само с езика HTML. Тук съм използвал, отличава се с това, че използвал съм ето този tag център, който е остарял, антика, център е отворен и център е затворен, за да го центрирам. И самата конструкция е под формата на една таблица. Направих като таблица, просто за да мога да използвам, да му дам височина, ширина. Това нещо можеше да стане и при div, но при div цвят, фонов цвят нямаше как да бъде дадено без CSS, използването на CSS, защото div е сравнително нов елемент като елемент. Това е всичко. Можете да се подписвате на канала ми и да следите следващите уроци, в които ще ви запозная с още един вариант, чрез който може да се изпращат такива оригинални и красиви писма. За сега, довиждане!